Празниците идват и ти очакваш повече. Да бъдеш повече заедно с близките си хора, дори когато са далеч. По-невиждани снежни човеци. Повече празнична украса в града. Дори повече елени. Затова и Mtel ти дава повече. Вземи до 500 минути и 5000 мегабайта само за 1 лев на месец с Mtel Безкрай. Избери смартфон Lenovo на страхотни празнични цени. Mtel.